să se micale balans pravajară vă zădărjă? Și te-o spele de zădărnă pegată vălu? Ne, e vălu e alt! Eee, încă milion de strână tâmpțule! Vălu e părnăt, ce primă tă coită e alt! E fie adăsă e vălu, tovai pe ujenie tu, o stanăhă, un nufri, bălga, e peșu! E primă tă să sigasă dostă bălă în sirăni, sedeți cu odnul crâvnu, peșu eftoi e coită se răscoaștă, o speavă de vă zădărjiți un momentă, ne, e peșu eftoi e alt! Tâmpțu tu mă buc, vărnu ești cezmă! Eee, tine mă mic tâmpțu tu! Peșu, e tisi alt! В предишният епизод останаха големите четирима, добрия, мъдрия бабанката и злия. В епичен сблъсък, изпълнен с премеждия и монтаж и изрязани кадри, Унуфри успя да надделее над останалите и да се превърне в първият финалист на Cringe Island. А вие, публиката, отстранихте на крачка от големия финал Пешо Слепия. В предаването вече няма място за стратегии, а сега предстои да гледате бонус епизода. Уважаеми зрители, заредете се с пуканки и се настанете удобно, започва 5-минутния лайф на Cringe Island. Защитават финалистите на гости са ми дошли Бети, Супер Спиро и Клошаря. Една седмица преди големия финал сме се събрали да отлъчим моралния победител в шоуто. И тук, уважаеми зрители, ще поискам помощта ви за последно. Според вас, кой от тримата заслужава най-много Cringe Island-ската титла Любимец на народа? Както до сега, ще имате 24 часа на разположение да гласувате за своят фаворит. Ще намерите визитните им картички в описанието на видеото. Подчертавам, че тук не решаваме кой ще е големият победител, а любимец на публиката. А сега е време да поговоря с уважаемите гости. Да започнем с дамата. Бети, ти кого си дошла да защитиш? Всъщност дойдох да подкрепя Пешо, но той пък взе, че отпадна, затова ще защитавам красивия червенокос младеж с изваяно тяло. Защо според теб Вълю заслужава да спечели Cringe Island? На първо място, защото е красив, изглежда интелигентен и, както се вижда, е опора на цялото племе. Истински пример на обществото и подходящ партньор за всяка жена. Всяковинната е мечта е да покажа на българите, че сме силни и че стига да искаме, можем да постигнем много. Участвам в Cringe Island с една единствена едничка цел. Да победя, да се преборя със слабостите си, да грабна титлата и да се превърна в абсолютния шампион на най-великото реалити в YouTube. Ако Вълю е успял да докосне сърцата ви, подкрепете го с палец във визитната му картичка. А сега да се обърнем към вторият ни гостуващ, Клошаря. Ей, ай, аз кво правя тука, бе? И аз не знам. Патрашкова или Евгений Минчев щяха да се справят по-добре от теб. Но при нискобюджетните продукции и гостите са ни такива. Кажи все пак, кого си дошъл да подкрепиш? Българ! Защо? Щото ми дължи 3 лева! Надявам се да спечели голямата награда и ми ги върне! Железен мотив и още по-аргументирана пледоария. Ма аз дори не съм почнал! Хора! Българ спечели сърцата ни! Свърших! Изморих се да си почивам. Ще взема да се разходя по брега. Боже, колко е красиво морето! Вярно е, че не направих почти нищо през цялото предаване, но с добър монтаж и подходяща музика, даже и от моя престой тук може да се сглоби надъхваща визитка. С
царят на номинациите, разбивачът на мечти, писателят на епитафии, терминаторът на почти всички участници, името му е Българ. И ако смятате, че той заслужава наградата на публиката, гласувайте за него. Еми това е от мен. Ей, ей, брадър, аз няма ли да защитавам? Долетял съм ти на крака чак от Несебър. Прости ми, моя грешка. Кажи защо реши да подкрепиш Унуфри. Най-вече защото ни озвучава един същ актьор. Страхотен аргумент, няма що! Менкът ме озвучава същия, който озвучава Пешо Кво! И аз не съм я тъча времето! Успокой се бе, разстрои жената. Да се върнем на Унуфри. Според мен Унуфри заслужава победата, защото е истински боец. Направи ги на пух и прах в игрите. Освен това е най-мъдрият от всички. Умен е и не на последно място, хич не е глупав. За разлика от теб! Дойдох, видях, смених сумът и стратегии. Създавах лагери, мълчах, защитавах племето. Преборих се със страховете си, побеждавах, получих всичко и мога истински да кажа, че израснах. Унуфри е далеч по-стойностен, а Българ заслужава да отиде на чевермето. Ти заслужаваш да отидеш на чевермето! Хора, успокойте се, тотално изтрещяхте. Ако Унуфри, ако този фундаментален аутист е вашият фаворит, не губете време, а гласувайте за него. И последно, до финалът остава седмица, а вие не пропускайте да ни подкрепите, поръчвайки от феншопа новата ми книга игра Невероятните приключения на Кечи и Българ или който и да е друг продукт от магазина, за да влезете в благодарствените надписи на големия финал. Крайният срок за място в кредита е този петък, 18 февруари. От мен, водещият на Кринч Айланд. Чао и до следващата неделя!